Здравейте, аз съм Ели и сега искам малко да говоря за такива любопитни неща, които чух тия дни, а именно за дублажа в италианското кино. Защо говоря за дублажа в италианското кино? Ами аз живея в Италия и още когато дойдох съвсем в началото, ми направи впечатление, че италианските филми са с перфектен дублаж. Какво значи това? Ами, когато гледате един филм, какъвто и да е, няма значение от коя държава, той е перфектно дублиран. В смисъл такъв, че отдолу не се чува никакъв друг глас, нали, оригиналния език, а се чува само италианска реч. И до такава степен е синхронизиран превода, че наистина имате чувството, че се говори на италиански. Даже си мислех, че примерно променяте движението на устата, но това не може да се направи с компютър, предполагам. Нали, не съм толкова веща в тия неща и тия техники, но превода е перфектен. И какво се оказа тия дни? Слушах едно видео на какво се дължи този успех. Ами оказва се, че почти вече 100 години италианците имат опит в дублажа, като старта е много интересен. Първия филм т.е. на американски филм, дублаж е бил преди почти 100 години, 1930 година. Още 3 години има, докато стане 100 годишнина от този факт, това събитие. И странното е, ако сега ви кажа, направо ще паднете на какво се дължи. Ами това се дължи на това, че по времето на Мусолини, аз не подкрепям фашизма, да не си помислите нещо, но понеже по това време той е забранявал да се говори на чуж език, нали, като фашизъм, де-факто той си е въобразявал, че американците трябва да учат италиански, а не обратното. Нали. И така, какво се случва? Нали, почват тия американски филми, понеже за да не се слуша чужда реч в Италия, той е трябвало да намери, нали, дубльори за съответните филми. И първите дубльори се оказват някакви емигранти, италиански емигранти в Америка. И какви по-точно? Това са хора, келнири, продавачи. Даже има някои от тях са и затворници. Сега не знам какви пари се заплаща, но тъй като явно не е имало и много преводачи на разположение или какво. Но освен това, в тия дублирания се чува не само диалекта италианския, а то при италианците има толкова диалекти. От един диалект до друг диалект има такава огромна разлика, че вие просто нищо не може да разберете какво се говори. Освен това пък се прибавя и английски акцент на нали, на тези емигранти, които вече са там в Америка. И става такова мазало, че нищо не може да разберете от нали, това дублиране на филма. И поради тази причина се заражда идеята в Италия да се направят школи за дублиране. И
за разлика от България, където нали, взимат артисти и стават дубльори, тук просто се взимат, има такава школа само за дубльори, които нали, в повечето случаи това не са артисти. Някои от тях после може и да играят, но това са хора, които предимно се занимават само с дублиране. И какво разбрах в Италия, че примерно всеки артист, известен, американски, примерно Морган Фриман, той има много специфичен тембър. И филмите, в които той участва, винаги се взима този човек, който го дублира. И няма да чуете друг глас в друг филм, нали, който да дублира нали, този актьор или друг. И това е много интересно, защото сякаш се изгражда един образ нали, на италианския глас, на този вариант на този артист. И винаги са много добре избрани тези гласове, които дали така да подхождат на оригиналния глас на артиста, макар че даже някой път бих казала, че дублиращия глас някой път е по-хубав. Даже преди време гледах Под прикритие и толкова беше добре дублирано, че ми хареса повече да го слушам на италиански, отколкото на български филма. Сега тук нали, влиза и, как да го кажа, може би са по-добри до някъде не само дублиранията, ами речите, начина на изказване. Сега не знам, то при снимане на филми се правят много пъти, как се казваше там, пробни снимки, докато се избере най-хубавото, за да се включи във филма. Та, може би и с гласовете, така, не знам. Но това ме впечатли, че де-факто зад едно хубаво нещо, като дублажа на филми, седи една голяма традиция, години, учене и така нататък. И това беше много забавно, че нали, благодарение на фашизма, което не е никаква хубава работа, нали, лоша част от нашата история на миналия век, нали, до някъде води до нещо позитивно. Но интересното е, че това също пък носи един проблем при младите. Все още в Италия, например, младите не учат чужди езици. И въпреки, че това е някакъв остатък от времето на фашизма, те продължават да си дублират всички филми. Не само игрални, ами дублират се и документални, всякакви филми. Буквално всичко, което се пуска по телевизията, е дублирано на италиански. По най-добрия начин. И това не само показа как хората си държат на качеството, но и как да представят нещата също така. Но все пак, въпреки всичко, все повече млади хора в последните години виждам как учат чужди езици, макар че с не особено голямо желание. Може би за това, че те все пак са били империя и има така самочувствие, но въпреки това все повече хора забелязвам да говорят чужди езици, като английски най-вече, защото все пак той се наложи като международен език, и който отваря вратите навсякъде. Независимо от това, ученето на чужди езици е много полезна работа. И колкото човек повече учи нови езици, толкова повече му се отваря кръгозора,
Всеки език има някакви такива словосъчетания, които наистина ти създават нови връзки в мозъка и почваш да мислиш по друг начин. Всяки език е едно голямо богатство. И така. Това беше от мен. Надявам се да е било интересно и другия път ще говоря друга тема, може би. Чао, чао и хубава вечер от мен.